И здравейте, хора! Днес сме в сервера Delta PvP. Виждате какво ви пише, когато се регистрирате или влезете. Естествено ви пише: добре дошли в Delta PvP. Евентите всеки ден от 8:30. Гласувайте за награди с Vote и ви дават някаква награда, защото ви дава кей и вие трябва да отидете до такъв победен чест. И който сложи даже този май става, ама не съм сигурен. И го отключвате с този кей и ви дава награда. Support Skype, Runex, Dona BG, Golden BG, HG. И не мисля да търся Skype, защото казвам само за да направя ревю към сервера. И към Work Rates. Там са кредитите, т.е. откъдето да вземете своята награда. Дали дават ви един кей и го пъхте, т.е. натискате с 10 бутона и го дава. Дали следващия Warp е Enchant. Това е Enchanting Table с букшелфове, което е над 30 лева, ако да се лъжа. Опа, бургер ще залагам. Да, над 30 левел е. Сигурен съм и тези му пречат на по-голям левел, но то по-голям от 30 май няма. Спомням поне. И тук може да си, т.е. начин да си апгрейдвате оръжието и аз оръжието си кажа. Warp Event. Искам да ви покажа Warp Event-а. Добре са го направили в люаво и бяло. И ако се чуете за кой е такъв Ghost Shaders, ще ви го напиша, не е Ghost Shaders, това е текстчър пака ми, обаче трябва да имате 1.8 Optifine. И него ще го пратя под линка, под описанието де. Виждате, това е евента, подготвили са честове. Като цяло, мен много ме кефи този сервер и играя с един приятел, казва се Такава Плейс. И живеем заедно с него, после ще ви покажа форма ви. Warp Food. Следващия Warp команда е Warp Food, при който отивате и си набавяте храна. Да кажем, животно ли ще да е, овца ли ще да е, примерно, говоря. Ето, като искаш безплатно да ядеш, ако се спалнат крави, те ще са под формата на бургери, защото текстчър пак е така. Нема, този Алпю, един текстчър пак, ще ви дам канала към, нали, друговия канал. Следващия ларк трябва да е там показва инфото на сервера, т.е. от 24 до 7 сервера, IP в таба. Ето го IP-то. Тук показах им колко хора сме, 6 от 70. И отгоре пише Delta PvP и IP-то определено. Опа. Сервера парцели скоро ще имаме и SMS система и сайт. Така, значи, за да вотнеш, вие трябва да имате сайт, но говорят за отделен. Така, Warp Leaves. Да видим този не го знам. Но предполагам, че ще е за бой май арена за бой, не съм го гледал сигурно хубаво. Следващия трябва да е Warp парцели. И да, ето го Warp парцели, тук ви показва, нали, как може да, примерно, да премахнеш приятел от резиденцията или там факшен или какво е, някаква предпазва дефенс, това ли го забравя вече. Да, ние тук си имаме къща с нашия с Алпю и да, сега е късно, вечерта направя пак клип. Да, следващия ларк трябва да е Repair, а не PvP. PvP, да. И вижте Warp PvP-то. Да. PvP-то е яко.
като цяло тук се събираме с Outpio и правим бити в този сервер. Мисля да снимам на Minigames, но от коментарите ли, че ще си проличи какво може би бихме направили. Да, те изчерпаха ще ви пак под описанието. Следващия Warp е Warp Repair, ако не се лъжа. Така. И този Repair е за да си преименуваме оръжието ще се казва Diamond Crush и гони всички, или бегат тук дявола идва и някакви такива подобни лайнета. Да, то се намира близо до спавна хора. Следващия Warp Shop. Ако се чуете, що играя на български, не защото не знам английски, просто предпочитам на български да играя, защото нали, да покажам, че съм българин, не защото съм тъп по английски. Да, както виждате, и добре са го направили, разделен по коридори, което е яко. Този коридор, виж, кое е това? Първо в този коридор са всички роди, в този коридор са всички материали, в този всички храните, да кажем буквално. И да, Warp SMS е следващия. Да, тук може да подадете SMS към админа, да може да станете VIP или нещо подобно. VIP. Или може да файните ранг. Warp Sprint е следващия. Тук чувал съм, че ще правят състезание, не съм хубаво, аз съм новак като цяло и реших да направим интервю като тази работа. Да. Следващия Warp Villager Shop. Така. Ето го следващия Warp, който е Villager, който чрез бариерки продава хубави брони, които аз печеля от PvP-то някой път. Ето и този меч. Чудо. И те легендарки за 5. Този кей е за 2 бариерки. Аз мисля, че май имах една, ама умрях и ме дипаха. Ето този кей е за унези честове, ендър честове, които бях ви казал. И последният е Warp ютубър. Тоест, ако си ютубър, нали, трябва да... Тоест, ако снимам клип, трябва да го пратя на админа, за да може да го гледа, или не, аз така си мисля. И да, като цяло остава само хомо ни да го покажем. Да. Ето хомото е мини. Както виждате, ту от вълна, ту от клей сме почнали да го правим. Ето лотър тук, заедно с шугара. Виждате тук джини сме си посяли. Да, това е коледната лха, която Outpio, ако сте гледали клипа му спомена. Виждате това. Това го направихме с едно са отсякани дървета. Знам, че се получиха много добре, но пак стават. Все пак голямо се стреляме. Да, може да казвате как, примерно, за играчки можем да сложим нещо, че идва Коледа. Да, съобразяваме се. Да. И мисля, че това беше за ревюто в този сервер. Ако ви е харесал клипа, може да дадете палец нагоре. IP-то ще е под описанието. Може да видите и тестчерпака и Optifine за 1.8 да знаете хора. За 1.7.10 пак от същия сайт може да го намерите. И ако ви е харесал клипа, как може да го споделите и в Twitter също. И да, чао!